Така, след 10 дена работа само с младите хора, сега малко със средата възраст и по-възрастните областните ръководители, кметовете, част от кметовете от ГЕРБ са тук. Така че искам малко да ви въведа в част какво правим в момента. И вие да го продължите, разбира се, с новите млади попълнения, които влизат в партията. И ние трябва да ги подготвим днеска нататък за общински съветници, районни кметове, кметове, областни управители. Когато спечелим изборите, да знаем, освен старите утвърдени и можещи, и новите поколения, новите политици, които за радост и вие имате също една заслуга за това, защото сте ги изграждали. Сега ги видяхме, забелязахме ги. Аз приветствам и решенията на Мудев, и в Враца, и в Русе, и в Ямбол, точно като тия млади хора, да се изваждат на позиции, които реално от тях да зависи, а не само да плакати и да правят чатери, когато дойдат и това сме го направили. Много съм доволен и съм много амбициозни децата. В същото време искам да ви кажа, че цялата прогноза, която направи преди месеци, днеска се потвърждава с пълна сила. Защото нямах логично обяснение. Ние толкова пъти, когато сме побеждавали на избори, след това търсиме партньори, търсиме коалиции за управление. Целта на ни избори парламентарни и да се състави правителство и се управлява. Преди нас също са го правили. Даже някой път от третия мандат носител е правил правителство. Но едно толкова скъпо начинание, каквото са изборите, да има финал. Ние сме за да се скъпи, за да се провеждат, за да се направят по най-добрия начин, но не може през 2-3 месеца да се водят избори и да се харчат стотици милиони държавна пара. За това резултата трябва да се стане на правителство. Що не се стави на правителство? Защото са искали мръсните поръчки да ги направят главно от средите на БСП хора и на кандидат президент Тарака. Нямам никакво друго обяснение. И ако забележите сега, служебното правителство се бие само с ГЕРБ. Не и с патриоти. Извинявам се, фантастична работа свърши Каракачанов като вице-премьер и военен министър. Но неговия статут беше като на Балкураж. Колко пъти той стана и обвини хора от трибуната или така по студията, от опозицията държава. Просто да направим аналог. По време на нашето управление той беше втория човек в държавата, вице-премьер и силов вице-премьер, както го казвам. Извадиха от нафталина хора от 90-те години, от най-мъркобесните времена. И ги пуснаха да отвличат вниманието на обществото, биейки се по най-жестокия начин само с една партия, с ГЕРБ. Вие да сте чули нещо от тях за ДПС, да сте чули нещо от тях за БСП, да сте чули нещо за Да, България или който е много друг. Те също са били в управление. Само също ГЕРБ. Сиреч, цялата сглобка е била да дойде това служебно правителство, за да свърши мръсната работа. И те ще вие ги виждате по места. Какви ги върши? Това няма нищо общо с конституцията и с това какво трябва да прави служебно правителство. Ние сме, понеже вече с много от вас съм разговарял, изключително разтревожени за начина на провеждане на избори. Те с всичко друго се занимават без как ще проведат избори. Вие, даже кмета на Плевен, нали направи една математика. По колко време ще трябва едно гласуване на машина? Какво става, ако се счупи машина? Какво става, ако загасне ток?
Все неща, които... Какво става, ако 1-2-3 часа, примерно, сутринта няма толкова много хора, а вечерта в 5-6-7, лятно време, масово се струпат хора на секции? Те на тези въпроси не отговарят, те за тях не ги интересуват. Те ще ли да правят ревизия, ма ревизия ще направи редовно правителство. Вие сте предизборен щаб на брак. И само вие сме и ние сме в устата ни. Други партии няма. И другите партии мълчат. А госпожа Корнелия Нинова всячески се старае да обясни как това всъщност не е нейно правителство. Що? Всичките са кадри на Българската комунистическа партия и на БСП. С редки изключения. Министри, замминистри, областни управители, говорители. Безспорен факт. Само че тя може да си има много кусури, но тя не може да прави такива мръсни работи. А трябва да ги свърши някой, който утре да каже така и да се надява, че ще бъде забравен. Това правят в момента. Къде е подслушването? Кои са подслушване? Вие забелязвате ли, че БСП не реагираха на подслушване? МГ ръчка им казват, ами 26 души или 8 и вече цифрите, те толкова цифри се обявиха. Сте подслушвани. Те в друго време ще подскочат от тавана. Но те и те знаят, че такова нещо няма. Вече минаха 10 дена от първите ни призиви да ги извадат, да ги кажат и така нататък. Аз такова разпореждане не само, че не съм дал. Това е дълбоко погрешно и аз никога не съм мислил по това. А какво да им слушаш? Те беха всеки ден на площада, имаха сцена и ние не ги закачахме. Те всеки ден си говорят от там. Какво да чуеш различно? Така че горе-долу за БСП е ясно. ДПС също си мълчат. Също си мълчат. Те искат рестарт на държавата. Това е рестарта им. Ако тези всичките, които ги чувам и гледаме всеки ден, виждат реформи, иновации, зелени технологии и така нататък, поне че им е радо. Но и другото не им е радо. Тук много се озадачен от колегите от Да България, с които сме били в коалиции, и аз си спомням един много интересен случай. Когато кандидат президента Радев се заклеваше в парламента, Наско Атанасов седеше точно така по тъгъл. Аз бях в кошарка. Кандидат президента Радев се обърна към Наско Атанасов и му каза: още една седмица, две и ще ви няма. Тогава Атанасов подскочи и каза: какво ще ни правиш? Ни арестуваш ли? Или там, каквото му отговори? Вече съм забравял, но тези реплики си изпомня. Какво налага сега това прилепяне, или както Пепи Москов сега каза, новите социалисти явно, това мълчани, няма никаква реакция, гледайте. Защото за всички това е изгодно. С неизбрани от никой, защото Бойко Рашков трябва да го изберат за домоуправител в хода, където живее. Обаче изведнъж той идва и дава оценки за една партия. Рашков, кога вие сте ни победили? Когато сте били в БСП или когато сте били кандидат? За ни дадат оценка. Победете ни, тогава ще ни кажете. Нека БСП да стане първо и да направи каквото си искате. Премиер да ни направи. И тук дори и кандидат президента Радев, вижте какво казва он ден. Аз много внимателно гледам през съобщенията, защото те главно през тях работят. Аз подписвам само укази, когато ставаше въпрос за службите. Как ще подписваш само указите, като той е назначил заместника си за премьер и съветника си за вътрешен министър. Значи, кандидат президент на Радев възлага на най-доверените си хора на Радев в правителството, те му подготвят и той издава и указ. Той казва само да му указ. Даже и той вече почва да се чуди как да не го пришият толкова явно към видно провалящите се хора.
И вижда, до мен е министър, он да лъжи, казва едно, после американците, като се извиниха, казва друго. Просто всеки ден ги вижда. Ние се борехме за по 30, 32, 3 хиляди на ден вакцинирани. Правехме. Сега са по 7 хиляди, 3 хиляди, 4 хиляди. Дори това, което е жизненно важно за нацията, го провалят. Ние не излеземе ли от пандемията? Не, няма реално в България, ние се справихме с нея. Трябва да дигаме брутния вътрешен продукт, за да има пари, да има доходи, да има хората са свикнали да получават пари. Това трябва да се направи само. Имат възможност да изтеглят пари и сега. Не ги съветвам да го правят, а да си съберат приходи. Ние затова не сме се изкушили. Затова работехме с буфери, с помните всички министри, които сте били. За да пазиме до 3% дефицит. Всички наши правителства до сега вече колко години, винаги сме били на излишък. Пандемията само ни объркана, тя обърка цял свят. Виждате, още продължават протести за мерките срещу пандемията. България забрави хората, че имаме пандемия. Така че, тук вече не е само за нашето име или за нашата партия. Тук от въпроса е демокрация. Тук е парламентаризма, ако щете, като такава държава. Нека хубаво тези партии, които седат и така потриват ръце и си викат, така е най-добре, ние стоим. По сянката никой не ни закача, всеки ваше дойдат и за тях. Това са такива хора, какво ми не мислене. Вчера Евгений ми разправяше как Бойко Рашко го е натискал на времето за танковете реплики. Той го е написал човек. Това е менталитет има така. Хвърлят обвинение, приказват. 10 дена не ви казват за това подслушване, така на края. Но всеки ден в телевизиите нали, дават нали, потенциометрите се едно. Нали, това се очаква. Кажете, кои са тези хора? Дай да ги видим. Кой се говори? Кой ги е? Ако има възложено, това служба, това тема. И да се приключи това. Но най-сами интересни колегите от БСП, те не реагират. И ако има да ги покажат, а 10 дена, той на тех ми вече, или те, които са попадали на мероприятия си, знаят, или нещо друго има. Така че в следващите един месец и малко, много-много искам да бъдете внимателни. Те ще ви подхвърлят неща, ще ви правят компромати. Ако не могат да намерят, ще ги инсценират. Важно е да има всеки ден някаква тема в медиите, свързана с нас. Това им е целта. И както има една хубава българска поговорка, двама се карат, третия пече. И някой да е чул последните тук, колко стана вече време от кандидата за премиер Антоанета Стефанова, програми, работи, които ние всеки ден представяме. Или от Има такъв народ. Аз също не съм чул. Седно и няма. Само ние със служебното правителство. Това ли беше целта? Явно това е целта. Това е доказателството за целта. Добре, благодаря ви на вас.